Няколко минути по-късно идвам, за да представя Йонко Чуклев, главният финансов директор на Equity Partners Capital, който ще ви разкаже и малко повече. Сега, аз ще бъда много кратък, защото в деловата сфера без това съм фен на елементарните неща, просто практиката ми показва, че те работят. Като смея да твърда, че съм и в доста привилегирована позиция, поради факта, че една голяма част от нещата, които аз имам да ви покажа, вече хората ги разказаха, емоционално ги представих, аз само мога да ги облека в цифри, факти и пазари. Сега, първо бях извадил графиката на оборота. Като си викам, ето тук е малко трудно занятие да обясня, че аз като запознах с ЗЕК, нали не съм влизал в ония офис, какво беше там, социалистически сюрреализъм ли, какво каза? Посткомунистически, чакай, че се не мога да запомня твоята риторика. Но тогава бяхте на 361 000 лева оборот, 2024 година, няма нужда да обяснявам на какво се дължи спада, беше казано вече два пъти, но към ноември 2025 ЗЕК Инженеринг на 1 200 000 оборот. Съответно, това са формалните цифри, но пак за мен големия актив на ЗЕК на първо място, това е състава, видяхте ги тук всичките симпатични хора, които покриват всичко от фърмуер, електроника и така нататък. Аз да спомена малко по-формално интелектуалната собственост под формата на два полезни модела. Единия в сферата на умното сметосъбиране, другия в сферата на аудиотехниката съответно, регистрирани на две от дъщерните дружества на ЗЕК. Наградата за иновация в креативните индустрии ти вече я спомена и партньорство с Shelly Group, така че това би ги очертал като нефинансовите активи, но по-така определящия въпрос какво можем да направим, за да стигнем до цифрата, която Боян каза тук. Сега, първо за кармата беше казано достатъчно, аз няма да влизам в детайли, но едно нещо, което искам да очертая, че това, което Емо тук спомена за подхода, как се прави канарчето като смеска от науката, която доктор Симичиев и професор Георгиева дават и електрониката, която ЗЕК прави, води до канарчето, по сходен начин науката, която Милена познава в сферата на домашните любимци, плюс отново електрониката, която ЗЕК дава, води до кармата. Така, на следващо място. Вече се спомена, че така нареченото канарче има големи планове за него, които включват внедряването му в множество детски градини в партньорство с голям телеком, което, ако го облечем условно в цифра, можем да го сложим. Моята презентация е минала на еврото там 30 и колко дни преди валутата, но между 500 и 750 000 евро. И освен това, да приповторя нещо, което тук Боян спомена на тая като новинарска банка, че ЗЕК планира дъщерно дружество, което ще интегрира технологиите на Shelly, така че да прави сградите умни, казано на елементарно. И съответно, приходите от подялба на печалба в продуктите съвместна развойна дейност между ЗЕК и Shelly продължават. Сега, една идея ще задълбая в домашните любимци, като нали, не може да няма такъв слайд, който се показва пазара, темпа му на растеж, като тук съм извадил цифри само за американския пазар, който е таргет пазара на ЗЕК. Сега, понеже викам си, не може само аз да не съм готин, да нямам такава снимка, нали, между другото, пък аз съм единствения, който има и куче и котка от тук присъстващите, но просто кучето аз обичам да си оглезя по малко мой индивидуален начин. Сега, на пазара, ако трябва да погледнем и да ви го представя аз съответно, къде е сегмента на кармата? Вече тук се спомена, без да искам да приповтарям неща, но ние като главен финансов консултант на ЗЕК, като изговорихме къде е пазара на кармата и нещото, за което стана въпрос. Значи има много продукти за домашни любимци, играчки, хранилки, поилки, което е супер. За всяко нещо си има сегмент. Но сегмента, който ЗЕК целят, ето този сегмент. Емоционално интелигентен асистент, който разбира животното и се напасва спрямо неговото поведение. Сега, за цялата експанзия с колегите от ЗЕК започнахме да работим по един хубав инвестиционен рунд, който цели да набере 2 милиона евро капитал, большинството от който ще бъде вложен в екипа, не случайно казах, че е най-големият актив на дружеството, след което в производство и оборотен капитал, съответно специално за кармата и в OPEX и маркетинг съответно. Като от този инвестиционен рунд имаме така 500 000 евро на вербален ангажимент от един фонд, който
е в залата. Съответно и както изговорихме с Боян, питах дали е окей да раздадем папки на всеки направо с едно хубаво резюме, какво се прави. Той каза, разбира се, това са ни приятели, това са наши хора, така че всеки от вас ще получи една папка с резюме на това, какво се случва финансово, като идеята ни е срещу 2 милиона евро Zecang да предложи 30% от капитала си и първоначалната ни идея е да обединим всички инвеститори в едно специално дружество, което да сключи инвестиционен договор с Zecang и да управлява инвестицията. Сега, съвсем малко от финансовата разбивка на кармата, една симпатична карма, мисля, че никой не го спомена преди мен, има една проектоцена от $299, което в момента се явява като 259 евро, себестойността, нали, нещо, което интересува всички в залата, които са с финансово образование, особено ако има между другото някой, който е бил финансов директор на производство, но себестойността на база на предварително дадената оферта за производството на една симпатична кармичка, около 80 евро, като болшинството от себестойността естествено идва в материалите, които са свързани с сензорика, камера, така нататък, монтажните работи, след което тестването и целият quality assurance и любимата тема на всички последно време, митата и съответно логистиката. Така че от гледна точка на финансите, кармата ще има отделен софтуерен пакет на съответно цена 11 евро и отново тук съм си штрихирал любимата цифра за 120 милиона потребители съответно в Северна Америка. Сега, последния слайд от мен, за да не ви държа прекалено дълго до коктейл, аз да си призная, не обичам много слайдове, където избухва дружеството, но това, което проектирахме с колегите от Zecang, като спрях проекцията до 2030 година, че 75 000 кармички на съответната цена, заедно с класическия бизнес го заковаваме на 3 милиона евро, могат да изкарат дружеството Zecang на оборота от 22 милиона евро. Сериозен ръст на приходите. Аз даже, Боян, не искаш ли да дойдеш ти направо да убедиш хората, защо може да ги реализират? Така, но предпочитам ти да завършиш така или иначе, защото това беше така или иначе последния слайд от мене. Изобщо няма да ги убеждавам хората. Директно ви казвам, че ние с Йонко сме, може би, как да кажа, един от най-добрите хора на тема Excel, forecasting и budgeting седи до мен. И много нескромно звучи, ама заровихме се в това, което трябваше да правим. След това изровихме абсолютно целият пазар на всякакъв вид pet gadgets, toys и всякакъв bullshit. Взехме Comparables, който Comparables имаме основни данни от, не мога да кажа конкурент, защото тя е една буквално стойка, която има камера и хвърля хрупки на животното, като животното мине покрай нея. Продали са за 5 години, коригираме ако не греша, ние целяхме 25%, т.е. 400% сконтирахме. Нали? Така, за около 5 години са продали над 1 100 000 устройства, горе-долу. Средната им цена е около 220, ако не се лъжа. Така че хората са реализирали една добра сума пари. Ние сконтирахме 4 пъти при нашите прогнози и си казахме, че ако не можем да продадем 75 000 браки, по-хубаво затваряме ЗЕК и изобщо като цяло да си измислим някакъв друг бизнес, нещо да правим. Дали ще там, не знам, Борец Славче ще ни даде да сме Зидаро Мазачи, сега ще ги измислим, имаме приятели. Така че това е на тема продажби. От сега ви казвам много рано да се говори, но форкаста, който сме длъжни да направим е този. На по-важната тема е за нас в момента девелопмента и ние го продължаваме, но най-всъщност важната тема е за нас, че ние заставаме зад това нещо и зад този проект с акционерното си дружество, с животите си, с 1/3 от сърцата си и с целия си професионализъм и експертиза. Така че ние не искаме да финансирате или да ставате част от някакъв вид стартъп, защото това е последното нещо, което аз лично ще ви помоля. Стартъп, че денце с 2,30 капитал, не, нали? Вие ставате част от ЗЕК. Който му е интересно, сега ще ви раздадат едни пакети, ако не са ви ги раздали вече, не мога да видя. Има един единствен лист, който на мен ми е интересен и то е
на вас дали ви хареса това, което сме ви показали тая вечер и ако ви е харесало, дали можем да седнем да си говорим за бизнес. Оттам нататък всичко друго е за вас. И сега изобщо смятам да спирам да ви отекчавам, ами навънка ни чака коктейл. Затварям тук, пускаме в кипенците, излезете навънка да ви е готино и дайте да си говориме готини неща. Благодаря ви.